и да Супермакс. Я да кажеш нещо, бе. Днес ще ви покажа. Добре. И здравейте хора, аз съм до Супермакс Минус Атил 2003 и Той Пал. сега почна да снима тъпанара. И днес той ще играем на Гарп. Да, той ще играе, аз ще заснимам как се прави интро, защото повечето хора мислят, че не знаят. За всеки случай ще направя. Добре, първо, за начало, избирате интро. Аз за подходящо интро избираме това. Направих си едно интро. Е тука. Защо ли дойде тук, бе? Е тука се преработи. Някъде. Ей, Владимире! Малко баща му се скара, малко добре. И тук някъде. Интро. Тук имате някъде хора. Брат, не знам къде има интрото, бе? Интрото ме го няма, брат. Сериоз. И тук има някакви мишки. Брат, поставя тук, ако сте с папки, бе. Хей, гати. Тук някакъв първи епизод Гарп. Да, брат, интрото ми е изчезнало и гати. Не знам къде съм го записал. И за първоначално, сега е тук интрото. За сега. Взимате си от тук песните, ако искате да ги изберете, то са много тъпи за мен. Такива тъпи са, не такива фън, нещо такива. Затова аз имам си стиглени песни, за сега то съм изкарал на декстопа. Така. Добре, не намърза. И слагате песента е тука. Правите го колкото и интрото. Тей. Или сега да имам? Turn it up, throw down your motherfucking door. Добре. Аз не ще ги правя. И няма само да е това, тук трябва името ви да ви го пише. Затова цъкате тука. Ето стрелка. Текст. И пишете вашето име. Чакай сега те да се го наместя. Аре бе, да се не види бе, да ти аз. И го слагате където си искате, може да го завъртите. По-добре да го правиш, защото един път ми се бъгнате и че... Хубаво хора, заби ми. Ще се върна, като се опре към тазата. И хора, тук съм. Завърнах се, опа. Завърнах се. Опрех към тазата, върнах всичко. И сега за текст, където продължихме тука. И тук е тък. Продължавате го колкото... някъде си, колкото може да и. Добре. И това тук го трити. Цялото. Пак ще ми писка. Тук може да напишете името, ето, например е в такъв. Пише ми го. Ето си го, аз най-много си го правя за по-яко в червено. Ето, пише го в червено. Ти не го пишете, ви ще пишете вашето име. Но те ми го пише с малки букви, бе, брат. Но се не видя нещо те, бе. 36, 10, 72. Ще е яко. Аре, бе, ако сте тук, ще ми ги пише блок. Много хубаво, бе. Много хубаво. По-късно ще го оправя. Сега ти тук не барайте нищо. По-късно ще си го оправя. Името ми изчезна. Добре, колкото е интрото. Интрото е готово. Turn it up, throw down your motherfucking door. Арбе. Текст. Ще го дърпате, че нещо го фащате и го трите. Трите го напълно. Вече си го правите интрото и готово. Това после си го правя, защото много манерно. Слушайте. Turn it up, throw down your motherfucking door. Добре, хора, Добре, много трябва да себе съм бъгнал нещо. Изкотия, който стари. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и
Чао!